ми трябва. Локомотив Годжи ще бъде, ако иска. Може ли? Значи, елате сега тук, да го така леко да го поставим. Ще ми трябва още един човек, обаче, така ще ви кажа. Значи сега, ако искаш, твоята да бъде ролята на разказвач и човек, който разговаря с локомотивите. В смисъл, до такава степен е отдаден на техниката, че просто чува какво тя говори и е така, той е един прост бърсач в депото и има така диалог с локомотива, който обслужва. Влиза... Трудно ли ти е това? Да, това са просто... И още един човек ще ни трябва като механик, главния механик, който се кара. Да. Кой да бъде? Предлагам Ванката така да изпълни тази роля. Заповядай. Значи главния механик. Ще го решим така по-рецитално, ако искате, да се разположим. Може локомотива да пред. Ами ако искам, значи в депото сме... А той е спрял локомотива. Той е спрял, да. Той е преди. И аз сега разказвам, да се аз ще ви подавам текста и задачите, но много е важно така да се опитаме да проумеем какво става и да се изпълни с съответното, нали? И вие естествено може да предлагате импровизация. Така, сега, значи почваме с... Сега Захар Павлович съжаляваш повече машините, отколкото хората. Това е много важно. Това е твоя реплика, разказвача. Сега Захар Павлович... Това е много патетично, трябва да бъде казано, да се разбере смисъла на така голямото събитие. Сега? Така. Добре. Захар Павлович... Благодаря ти, да. Съжаляваше повече машините, отколкото себе си. Не, отколкото хората. Отколкото. Той не е човек. Той не е човек. Хората попреди, да. Не трябва да бъде повече машините, отколкото хората. Сега Захар Павлович... Сега Захар Павлович съжаляваше повече машините, отколкото хората. Това е важно. Виж, и това вече минава по метър така. И той си ходеше и за това в депото разговаряше с локомотив. Разговаряше с един локомотив, който седеше един такъв тъжен самотен локомотив, но Захар Павлович разговаряше с него. Може да има взаимоотношения, да. Да, и го бършеше. Бършеше му буталата, машинките, масльонките му бършеше и други такива. Разни такива неща. Разни такива работи. Му бършеше Захар Павлович. Бършеше му и му говореше: ой, локомотивите, черен влак се композира, черен влак се композира. Той си пееше. Я довършете ви сами сцената. Черен влак се от Бургас за София. Само че сега, но това е друга. Така го бършеше. Няма микрофон влака, бе. Еми влака без микрофон. Павлович, малко по-надолу, че му стяга масленото филтърче. Това ли каза всъщност локомотива? Какво каза локомотива? Ами аз не чух какво каза. Той каза някаква глупост, която няма значение. Добре. Масленото филтърче. Боли го масления. Диференциала му е разместен малко. Ами ти сега го питай така, ще тръгваш ли, какво ще правиш? Ще тръгваш ли, локомотивче мое, и на къде ще вървиш? Малко ще съкратим така. Ами не, кажи, много тежко стана положението сега в страната, има война. Много тежко е. Война има. Непрекъснато ми закачат повече пощенски вагони. Товарят ме отзад едни вагони, едни колети пращат доматки, яйчица пращат хората, няма как. Влак. Задръстени са ми скарите малко, кажи, да. Тук скариче. Да. Въглища са много лоши, повръща ми се докато карам, така не мога да... Тия с много пепел ги даваш. Те се превръщат в барут от това и гърма, разбираш. И ми е едно тежко, ти казвам, тук... Може да се скащаш така, като даде... Да, е добре, добре. Да нима по... И сега... Изведнъж... Да, това е много добро взаимоотношение. Горе-долу сме, образите ги докарваме. Много добре, много добре. Има така, има биография. Да, има биография. Вижда се какво е ставало и преди, да. Смисъл, и сега изведнъж трябва да стреснеш публиката с това, че наистина, много ме болят масльонките. Ма така изведнъж трябва да дойде много, да. Както съм си весел.
Не беше достатъчно добре. Извинявай, че се намесвам в работа. Да, намесвайте повече се. болки трябва да има, да. Това беше по-кино. Хубаво беше това. Не, лошо мислиш ли? Да, това беше. Да. Я пак да те заболи. По-обрано. Я да видим, да. Ако искаш да въздействам, за да го си правя. Оф! Това прилича като от фолк песен. Оф! Какво е това оф? Той е локомотива депо явно е в България. Не е в... Да, се. Стягат много малко Значи стягат масльонки. И ти сега... Сега аз какво брат? Не, каквото искаш. Така ли? Я импровизирайте малко, да кажете какво като си. И всъщност може да кажеш, че трябва да му ги отвинтиш малко на косъмче. Ако искаш малко да ти отвинта масльонките на косъмче, за да ти е по-добре. Зайко, байко, трябва. Аз съм любезен. И тъкмо той трябва да хвани в такова състояние, началника. Това ще ни в такова състояние. Да. И ти сега трябва да дойдеш да викаш, какво пипаш там ти, бе? Трябва повече да има ръ. Кажи думи, в които да има ръ, защото той казва ръ много хубаво. Да не го таковаме. Кажи, какво пипаш там ти, бе? Престъпник такъв. Какво пипаш ти там, бе? Ванка! Ти си като учител по физическо, бе! Трябва да си ядосан! Ама не бе, хубаво е по... Ако не можеш да си ядош, ма по-изуитски, така да... Извести, ма мязаш ли да езуит така, като така? Я се ядоса, Иванка, кажи към. Я не пипай там. И ти кажи, не, просто ми се стори, че масльонките са затегнати повече. Просто ми се стори, че масльонките затегнете ги отвинете. И ти, имитирай го. Така ли, стори ли ти се, че масльонки? Имитирай го така. Имитираме, така ли? Кажи, така ли, стори ли си масльонки? Така ли? Войста е много добър, да. Изиграхме, да. Ще останем на така. Ще останем на езуитския вариант. По-добре като езуит. Така, значи, добре, скарай му се още малко и излез. Скарай ми се излез. Кажи, какви що пипаш там. Каквото искаш му кажи, просто и излез. Кажи, ти си лош. Не, пипай. И сега трябва да го довършим. Да, как го завършваме? Трябва да има оптимизъм. Не, с болка ще завършим. С поклон, да. В кого ще е болка? Ами в него. Правилно. Много е хубаво в него да е болка. Той трябваше да каже, че там масльонката, това не се каза, хората го чуха се едно, както и да е. Трябва да кажеш, кажи му, че на механика не е работата в масльонките, че буталният ти лост е изхабен. Буталният ти лост е добър. На него, на твоя приятел, който чува гласа, как говориш, да. Не е в масльонките тази работа. Къде е? Знаеш? Не знам. Тук отвътре. Къде е бутал? Отвътре мая да. Не е ли по-надолу? Буталния лост. Буталния лост мая да. Той ти е по-надолу. Яде ли те? И сега трябва да кажеш, и наистина много ме боли и така уж ти изохваш, пък по-минава свирка на влак и в поклон и свършва така тази история. Трябва да изохваш и да минеш в свирка на влак. Много ме боли, ту-ту, и така с поклон да свърши тази сценка приятна, да? Много ме боли. Къде? Тут. Специален пратеник. Чувате ли ме? Чувам ви, господин Милчев. Добър вечер, дами и господа. Добър вечер. Включваме се директно и наживо от град Плевен. Добър вечер, господин Трифонов. Историческия град Плевен, в който и се намираме в дома, в който, забележете, малкият Слави Трифонов е започнал своята кариера на голям телевизионен водещ. Господин Трифонов, ще ви позволите ли да направим кратък исторически преглед на това събитие? Ще ми позволите ли? Милошев. Благодаря ви. Позволихте ми, нали? Благодаря. Ще илюстрирам с снимков материал. Дори си имам и място, където да показвам. Ще започнем с бебето Слави Трифонов. На тази снимка се забелязват две неща. Първото е опита на Слави Трифонов да пее. Най-вероятно това е първи опит. И второто нещо, забележете, ето в тази част на снимката, неговият голям, бих казал, огромен талант. Ще продължим с юношата, с детето Слави Трифонов. Забележете, това е първият опит на Слави Трифонов да прави ток-шоу. Отново две неща правят впечатление на тази снимка. Аудиторията е изключително и само женска.
На тази снимка има 7 момичета и 2 кукли, които логично са момичета. Второто нещо, което прави впечатление, е, че тези деца са много ведро усмихнати. Забележете на какво се дължи вероятно това. Водещият Слави Трифонов, детето Слави Трифонов в ръцете си държи автомат. Забелязвате ли? Добре. И да преминем вече към зората на шоу-бизнеса, бих казал, изобщо в България. Ще ви покажа младежът Слави Трифонов. Такъв какъвто го помним всички. Господин Трифонов, тук сте толкова очарователен, красив. Така започнахме в ранната зора. Забелязвате това усмихнато лице. И това, което отново ни прави впечатление, е изцяло женската аудитория. И за да завърша този кратък преглед, както го нарекох, ще ви покажа и първия стол на водещия. Ето, тук го намерихме в неговия дом. Родителите на Слави ми споделиха, че като малко дете Слави по цял ден седял на стола и водил, много водил. А сега имам изключителното удоволствие да ви представя една жена, която е най-обичаната, най-важната жена в живота на Слави, както той мило я нарича мама Здравка. Добър вечер, лечите, здравки. Как се чувстваш? Малко притеснена, но искам в ефир да честита рождения ден на моя син Слави. Сега искам да те попитам, Слави, обажда ли си често? Идва ли си вкъщи често? В къщи си идва по-рядко, защото няма време, но всеки Божи ден се обажда по телефона, дори по 3 пъти, някой път на ден на сестра си. Мамо, извинявай. Сега, имате ли, колеги, някакви въпроси от студиото? Милошев, Имам въпрос Слушам. от студиото, господин Милошев. Аз ти в Георги Плевен ли Милошев си, бе? Гочи. В Плевен, в дома. Тук усещам атмосферата, витае. Ако ми позволите един въпрос от мое име към Леля Здравка, искам да те попитам, Слави, като малък правеше ли бери и коя е най-голямата, която е направил? Когато си спомняш? Ами, вижте какво ще ви каже Годжи. Той като всички деца беше едно нормално дете. Да, после стана Най-голямата ненормален. бела, После. която си спомням, че е направил, О, ужас. когато беше той малък, нямахме вода, спираха я често. На терасата бях наляла вода да поливам цветята. Имах един легян с Боб да го суша и той го беше налял. Когато излязох на терасата, Боб беше излязъл вече от легян. Да. Това беше най-голямата бела, която си спомням, че беше направил. Искам да попитам, понеже мама и тата на мен ми изпращат така, искам да те попитам, ти изпращаш ли му зимнина? О, разбира се. Като си дойде с колата, напълваме с буркани, багажника с буркани и непременно от виното, което котките ходят по него. Колега Милошев? Въпрос от студиото, слушам ви. Нямаме повече въпроси. Милошев? Да. Вие сте? Един последен въпрос от тук. Вече стига въпроси, Милошев. Какво ще му пожелаете на Слави? Ами, какво да му пожелая? Той, виждате, отдор до мен, че вече е пораснал. Аз съм свободна и мога да отида в София да му помагам. Мисъл да гледам едно бебе. Уважаеми зрители, вие Скъпи гледахте... приятели, това беше включването на живо, директно от Плевен. Господин Трифонов, направихме този изключителен телемост, за да ви зарадваме и така надяваме се, че се справихме добре, защото, както знаете, така и ние жени храним. Благодаря ви. Бяхте на живо на телемоста на дружбата София Плевен. Господин Трифонов, ако сте в състояние, можете да продължите по удобен за ваш начин. Все пак вие сте рожденник. Добре. Изпейте ми една песен тогава. Happy birthday Добре, благодаря. Благодаря. to you. Mr. Trifon.
Дълъг каш. Как го направихте това нещо? В ефир с релейки помогнаха колегите от BTV. Ти не знаеш какво е релейка? Дето прави да се чуват хората. О, беше мило. Благодаря. Кой е инициатора? Сценарния екип, начело с Росен Петров, Куку Бенд, лицето на Евгений Митров и госпожа Светлана Василева. Благодаря. Кажи за метафората, как запомня ли? Уважаеми зрители, чудно нещо е демокрацията. Уважаеми зрители, чудно нещо е демокрацията. Тя е не само победата на мнозинството над здравия разум. Тя е не само победата на мнозинството над здравия разум. Тя е преди всичко мъката. Тя е преди всичко мъката. Болката да вземеш правилното решение в правилен момент. В този хаос от чувства, точно така, тази кипяща лава от парламентарни страсти, добре, трябва да се въведе ред. Продължавам си по сценария. И като мъдри народни водачи, НДСВ-ците вече са намерили цаката. Ето, вижте, НДСВ гласува с фломастри. Ето, ще ви покажа, погледнете. Цитирам, за да не се объркат кога да гласуват за и против. Даден текст по закон, техен колега вдига високо зелен или червен фломастер. Така управляващи се ориентират кое копче да натиснат върху устройството за гласуване. Добре ли се справям, Георги? Чудесно. Това е гениално. Края на политическия далтонизъм, да живее фломастерния парламентаризъм. Аз изпробвах този метод с Кукубет и съм удивен от резултата. Сега ще ви демонстрирам, колеги. Чакайте да спаза какво беше на кадъра, композицията на кадъра. Ние ще правим аранжимент. Да. Зелено, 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 зелено. Червено. Така, ето както виждате, методът работи. Ето тук, тези две магически пръчици е тайната на управлението. Седи отпред Пламен Панайотов и вдига фломастерчетата, да речем. Да, благодаря. А държавата лети към светлото бъдеще. Не е както преди. Какъв беше? Благодаря. Какъв беше стария метод? Има закон за гласуване и Екатерина Михайлова ставя. Да, благодаря. Стига с този плурализъм, бе. Става Екатерина Михайлова и вика зелено, а пък депутатите от СДС контрират въпроса. Къде е? Колко? Сега вече не е така. Единственият проблем възниква, когато отсъства Пламен Панайотов. Тогава функцията му на главен фломастерист се изземвала от Юлиана Дончева, която ме е поздравила във вестника Брожден. Не знам защо се е разсърдила. Сега ще кажа нещо, което надявам се да ни я разсърди. Тя ходила с един червен и с един зелен чорап. Като вдигне зеления, означава за. Като вдигне червения, против. А като вдигне и двата крака, означава без въздържали се. Дано да не ми се обиди. Просто шега, за да стане мило. Уважаеми зрители, така и така съм подхванал новото време. Ще продължа да ви информирам за новите дела.
Сега ще ви кажа нещо, което го нямаше в предизборната им програма, но пък е от голямо значение за страната. Ето вижте, Паси и Арсенова режат клони във Външно. Аз вече не знам как може да се пародира колегата Паси. Нашите сценаристи издъхват пред неговите хрумки. Не може да му смогват на ритъма. Но по принцип Паси е прав. Тия клони трябва да се режат. Така е. Къде сме тръгнали ние европейци да ставаме с тия гасталаци? Обаче аз се чудя на Найдето Михайло, уж хубава жена, пък красите как са обрасли, но това е друга тема. Но се върнем на Паси. Оня дед коси, а сега и храсти подрязва. За сега той е единственият министър, който нещо работи, и Милен Велчев се пъде нещо, обаче МВФ него го отряза като храстче. Аз предлагам този трионен метод да се въведе навсякъде в държавата, депутатите да вземат по една резачка и да почнат. Милена Милутинова, за нея е ясно какво ще реже. Нали? Идва и отвътре, деца вика. Виж, други са по-интересни. Главният прокурор Филчев по стар навик тръгна пак да реже. Александър Бошков, бившия корифей на приватизацията, веднага обжалвал Филчев. Не дей да вадиш на умряло куче нож, ти да си китаец. Доган като стар дисидент заяви: аз повече няма какво да режа, каквото е трябвало, съм го отрязал още като дете. Този почин зарази съседите от нежния шоу-бизнес. Евгений Минчев, например, решил да зареже клона, на който седял, вследствие на което порязал Азис. Слави! Играйме си с Кокобен, тук се шегувам. И аз имам повод да почерпя, но твой повод е по-голям. Така ли? Това е Лари Кинг. О, колегата Кинг. Да. Тук за него пише, че... На какъв език? Мохамед Али... Разбира се, на твой любим английски. Да. Мохамед Али в този бизнес. Аз го скъсах от четене, но ти си човека в България, който единствено може да го сложи в джоба си. Благодаря ти. Във вътрешния или във външния? Да. Слави Трифонов сложи тази вечер на 35-я си рожден ден Лари Кинг в джоба си. Благодаря, Колеков. Заповядай сега. Виж тези бомбони. Заповядай. Виж. Това са... Много са стари. Сега, купи ги преди 3 години от едни сърби в Германия. Много изгодно. Наистина им беше минал гаранционния срок, но като за България са много хубави. Вземи си. Да, може ли си го изям след предаването, ако обичаш? Да. Той е фанал муха, както и да е. Като за България... По какъв повод черпиш? Купи си камера. Дали съм ти дал заплата? Ти не си такъв човек, Слави. Да. Гледай, който... Тая камера сигурно има антикварна стойност, като гледам. Наистина е втора употреба, но като за България е много хубава, Слави. Какво снимаш с нея? Живота. Какъв живот, кой да си снимал, не знам. Нашия живот, Слави. Живот втора употреба, но като за България е много хубав, уверявам те. Сега ще го видиш. Моля, живота. Не знам какво е оттатък Белия Дунав. Асистирам, ако се налага. Де си, подготвена ли си? Ще покажа първо. Добре, трябва да направи. Добре. И 10-то ще пробвам тук за 2-3 секунди да получи нещо. Да. После може и мене. Може ли, Георги? Ела, Гец, ела. Ела, моето детенце, ела. Ела бе, как ще страхуваш? Ще се запикясам. С китарата да дойде. Да, не без китарата. Ела бе, Георги бе, ела бе, приятелю. Не можеш само да стоиш отстрани да наблюдаваш как се мъчат хората. Тежиш ли много? Я да видя. Да, добре, ще го оправим. Ма ще завана, да? Ела към камерите да виждате как се плаши. Добре, стана горе-долу. Малко са странично, това двоен аксел направи. Малко се обърна така. Тип троен тулуп. Все пак трябва да вкара малко творчество ясно.
Троен тулуп. Не е Според загрял. мен само тулуп направи. И плащат, викаш, американче за тия работи. Господин За моя Трифонов, извинете, какво ви пише в сценария? Погледнете, какво ви пише в сценария? Какво пише? Кратка музикална програма. Така. Мислех, че това става дума за кашата. Не. Но искам да ви кажа, че има промяна. Нито ще е кратка, нито ще е музикална, нито ще е програма. Тук е мястото, където нашият малък изплутен колектив, който живее в условията на тоталитаризъм, ще се опита да се подмаже на своя диктатор, сиреч Разбраха те. Първи ще се опитам да се подмажа аз. Не, че съм такъв. Не. Но като знаме на потиснатите и като човек с някакво солидно обществено значение и собствена тежест. Цял ден седа в офиса, значи... Седа в офиса и сортирам най-различни подаръци, така получават се за вас и като ако няма и аз седа... Не, че ме интересува да съм любопитен. Не, но така да ги видя. Но най-интересните съм ги избрал. Значи от Сливен. Ето тук от Сливен една гражданка донесе за вас ето това удостоверение за раждане. Той е на 3-месечния Пенчо Станиславов Трифонов. Някакво сходство на имената, може би. Мушмурок си траеше. После ще го... Аз лично за вас дълго мислех какво да ви подаря и накрая реших ето тази вкаменелост, находка на 10 милиона години, която да ви напомни, че не сте първа младост и може да отстъпите път на по-млади и перспективи нова водещ. Заповядайте. Моля Ванката да влезе, натоварен съм от сценаристите, да ви връча 2 подаръка, защото те са много обичливи подмазвачи, сценаристите. Първото е една много хубава книга, която моля да я отпечатате. Много хубава книга от един много известен автор, Хемингуей се нарича той, която да четете, когато сте на море, както се казва. Моля ви се, отворете. Това е книжката, романа "Старецът и морето" на Хемингуей. Ванка, дай втория подарък, ето го втория, сега ще го покажем, много ви моля, разопаковайте го, това е един много познат артикул, би казал, това е един от нашите символи, много ви моля, господин водещ, това е личен подарък за вас си остава, искам да го, това е една табела аплаус, която да закачите на тавана на спалнята, за да знаят вашите любовни жертви, когато да ръкопляскат, защото те се чуят да се смеят ли, да плачат ли. Благодаря. И накрая, но не на последно място, от Куко Бенд искаме да ви подарим една песен в изпълнение на 4 дами, с пожелание да сте щастливи. Квартет Слави, много те обичаме. Защото единственото шоу, в което един голям българин пропагандира така българската народна песен. Благодарим ти и те целувам. И така нашето празнично предаване се оказа празнично. Аз станах като Ким Ир Сен. Просто ужас. Както и да е. Той за радост е към своя край. Аз отивам някъде, но дори в този щастлив ден не мога да остана безучастен към малките трагедии, с които ежедневно се сблъсква малкият човек. Една дама навлязла в прекрасна възраст, чакайте само си взема нещо, което обикновено имам атрибути да се правя на актьор. Да навлязла в прекрасна възраст, която започне да наричат стара мома. Не, че била толкова стара, но безспорно била мома. И това е измъчвало. Де да кашляш. Затова един ден е решила да скъса с самотата и пуснала в местната преса обява със следния загадъчен текст. Привлекателна дама
търси запознанство с цел брак с мъж, който не пие, не пуши, не ходи по жени и обича домашния уют. Пуснала обявата, направила студено къдрене, облякла абитуриантската рокля с голямото деколте и зачакала принца на своите мечти. Още рано сутринта някой извъднал на вратата, дамата притеснено. Извинете. Поправила прическата си, плахо отворила, отвън стоял брадясал, силно почерпен мъж, цигара и с татуировка на лявата ръка Цеца 9-3. Добър ден, оплашено казала тя. Кого търсите? Идвам във връзка с обявата. Ма вие пиете. От сутрин до вечер. Очевидно пушите. По 2 години да бе. Сигурно по жени ходите. Каква? Мен ми викат Ванчо Дон Жуан. Тогава що си дошли? Дойдох да ти кажа да не разчиташ на мен. Моля, не правете това у дома си. Моля, не правете това у дома си. Не бъди празноглавец. Остави опасността на нас. Оставете риска на професионалистите. Оставете се в ръцете на Слави Трифонов! Благодаря ви, момичета. Благодаря ви. Ще ми е трудно, въпреки че ще ми е хубаво да останем така за по-дълго. Благодаря ви. Годжи, професионалистите мои, give me 5. Another one. Благодаря ти. Аз харесвам професионалистите. Добър вечер, професионални зрители на BTV. Добре дошли и вие, професионалисти в нашото професионално студио. Радвам се да ви видя. Винаги ме е занимавал въпросът в кои области ние българите сме най-големи професионалисти. Определено, ние сме най-големи професионалисти в краденето на коли, свалянето на правителства и вдигането на тежести. Първите две ни идват отвътре, но за вдигането на тежести винаги съм се чудил как така ние можем да вдигаме най-много. Къде за гърдите? Не могат да носят толкова. И днес разбрах, чак днес, цаката на вдигането на тежести е в тренировката. Ние сме народ от щангисти, нали, Георги? Виждате един много голям щангист. Георги, щангист. Сега ще ви запозная с тренировъчния план за следващата година. Той е изготвен от нашия премиер, треньорът Симеон Абаджиев, по прякор Царшията и помощник тренера по финансовите въпроси Бат Милен Велчев, по прякор Сабраир Данакян. Значи много внимайте, защото на тренировката са подложени всички български граждани и гражданки. Ще показвам върху моя фитнес уред, моя гладиатор Ванката. Ето, виждате го колко е атрактивен, аеродинамичен, прилича на нещо средно между пловец и щангист. Направи така, ако обичаш. Така, щитни ги добре. Погледни в камерата. Погледни, направи така. Виждате? Моя гладиатор. Значи, какво ни чака? Първо, Ванка, аз съм твой инструктор, ти си моя фитнес партньор, ако мога да стой пред мен, не се притеснявай, Ванка. Значи, първо ще тренираме десния бицепс за един данък с колите. Взимай гумата, сега, така, започвай сега, така, така, браво. Дръж сега, така си я приметни. Така. После, за да бъде тялото хармонично развито, натоварваме и левата част с втори данък на колите. Взими вратата сега, така, точно така. Тежичко е малко. Малко. Да, ето, виж колко добре. Дигни я 2 пъти. Дигни да правиш. Браво, Вага, браво. После, за мускулите на врата, слагаме ето този данък върху имотите. Това е. Ето така ще му сложа на Ванката. Ето така, като удавник. Да, не дей да приклякваш. И най-накрая, за тренировка на гърба, добавяме новите чини на парното и тока и телефона. Хвани с тая ръка. Така. Сега. Леко пригни, за да можеш да носиш. Така. Готли ти е, Ванка. Горе-долу, не да приклякваш. Забележите къде се намирам. Плътно зад Ванката, зад вас. Сега вижте на какво ще заприличаме.
Така като гледате, откривате ли разликата между народа и щангистите? Разликата е, че щангисти за пари отиват в Катар, а нас за пари ни правят на катъри. Разузнавач. Да. А вие... Добре, аз как станах хем, даже и от вас по-малко разбирам. Как? Много лесно. Как? Искам само малко да ви коригирам. Аз не съм само началник на външното разузнаване, но съм и началник на вътрешното обзавеждане. Сега журналистите казват, че къщата ми струвала 200 000 марки. Колко? 200 000 марки. 200 000 марки? Да, но това не е вярно. Тази къща нищо не ми струва. Така ли? 1 лев даже не съм дал. Защо? Всичко сам съм събрал. Ето с тия 2 честни и отрудени ръце. Виждате ли ги? Да. Тук ми залепи мистрията за ръката, затова така си ходим. Да, както е. Вижте, ние във външното разузнаване събираме материалите си главно от чужбина. Предполагам се досещате. Ето аз си събрах следните материали. Германска дограма, испански терикот, италиански санитарен фаянс. Разбира се, че не изневерих на старата шпионска школа, защото на вратата шпионката ми е руска. С оптика, варио. Да. Напред-назад прибира се. Да. Питат ме, защо построих тая къща. Защо? Отговарям за всички ваши зрители. Да. Защото се казвам Димо. А където има дим, има и огън. А където има огън, има и камина. Може ли да има камина без къща? Елементарно. Това логика е. Елементарно. Разузнаваческа така. Имате бистър ум. Благодаря ви. И накрая... Горещо сърце и хладни ръце. Така съм устроен. Горе главата и бистър поглед. Това е важно при нас. Вижте, накрая искам да използвам вашата висока трибуна, за да кажа нещо наистина много искрено на българските данъкоплатци. Искрено ли ще бъде? Да, наистина. Добре, заповядайте тогава, може да кажете. Искам да им кажа, не като новодомец, а като обикновен шеф на разузнаването. Уважаеми български данъкоплатци, благодаря ви, че отделяте от залъка си, за да издържате българското разузнаване в мое лице и в лицето на моето семейство. Благодаря ви. Вярвайте ми на мен, в тая къща ми е готино заради вас. Благодаря ви. Направо вие сте гати готините хора, няма други като вас. Бен Ладен. Той се приближил до тях и като истински мюсюлманин решил да им даде последен шанс. Неверници, казва Осама, ако ми покажете с един жест нещо, което не мога да позная, ще ви освободя. Ако не, смисъл ще ги убие. Американецът направил ето така. Веднага казал Осама, това е тъпо, пише на компютър, всеки мой терорист има лаптоп. Англичанин е направил, се опитвам да стана, за да го направя по-добре, направил така. Осама пак бил в час, каза, това е тъпо, явно играеш голф. Не забравя, аз съм милионер, що голф съм изиграл, дошъл ред на българина. Той е направил ето така. Осама се очудил, казал, бълха! Не, казал нашия. Това, синя пъпка, казал Осама. Не, пак казва гордо нашия командос. Семка, казал Осама. Абе не е семка! Осама Бен Ладен не издържава, казва, добре бе, кажи какво е това, предавам се. Българин се усмихна, казва, това е четвъртък. Бен Ладен е просто решил, как четвъртък бе? Ето така, понеделник, вторник, сряда, четвъртък. Нещо в Палисейдс. Чудесно. Но първо да се разходим по брега и да видим залеза. Може нещо по-весело да изсвирите. Ние се потопихме в дълбините на японската душевност. Може нещо... Да. Както и да е. Следващата случка, уважаеми зрители, е от... Това беше весело. Рубриката, да, весело друг път. От рубриката сценаристите казаха да разкажа. Нали? Чувате как се смеят, аз не исках да я разказвам, но понякога като професионалист, както започнах, съм длъжен да съобразявам и с други хора. Така че ще разкажа, да, случката сценаристите казаха да разкажа. Значи вижте как се случва. Петък е, драги зрители, петък вечер. Време за разпускане след тежката седмица. И така, в една петъчна вечер, в един тих бар, влязал тъжен, спаружен човечец, облегнал се на бара, поръчал си двоен бърбан с много лед и се заслушал в тъжния джаз, който извирал от тонколоните. Пил си той, става му взе по-тъжно, по едно време бармана, който бил голям човеколюбец и не понасял някой, който и мрачен в неговото заведение, си примъкнал до него и тихо, за да наруши тъгата, му го попитал. Какво става, приятел? Проблем или нещо? Ами какво? Казва човечеца, подсмъркнал и дал класически отговор.
Фанах жена си, прави любов с най-добрия ми приятел. Той ли? Повече по задължение, отколкото по навик, каза бармана. И ти какво е каза? Никой да я кажа. Каза ги, събира багажа и ми се маха от очите бръздицата без бръздица. Правилно, съгласил се барман. А на най-добрия си приятел тогава какво му каза? Ми какво? Казах му само... Ах ти лошо куче! Ах вие лоши зрители! Никога не съм крил и така съм споделял с мои колеги, приятели, като колегите от група Куко Бенд, че после Куко Бенд най-много любя една друга група, която се казва Тото, а не Тото 2 или Тото Котуньо. Стана ли мило? Много хубаво. Стана. Доволен ли си? Наистина, да. Романтично беше. Ние имаме спомени детски с Евгений от тази песен. Но нека да не обсъждаме това. На финала на днешната ни първа за тази седмица среща ще ви разкажа една очаквана история с неочакван край. Една бригада от яки бивши спортисти, от уния, на които вратът им е като на Дженифър Лопес Ханша. Тия момчета хванали заможен човек с цял рекет, вкарали го в чувал, облепен с тиксо и го метнали в багажника на колата, закарали го в гората до едно езеро и започнали да топят главата във водата и да го разпитват. Топнали, значи представете си главата, топите и казва злато, пари, диаманти. Извадили главата, човека казал няма момчета. Пак го потопили водата и пак питат злато, пари, диаманти. Извадили го, човече пропагал няма момчета. Е така, 2 часа и половина. 2 часа и половина. Който мисли, че е лесно да го направи. А между другото, сега се сетих така, като се сгънах в киното, като снимах една роля. Още така, като бях по-млад актьор. Гледай как се издадах, каква ми е възрастта, няма значение. Значи, там операторите много внимават за осветлението. И трябваше да изиграя една сцена, да кажа искрено нещо, не мога, примерно. Какво да кажеш? Не мога. Не мога. Искрено. Искрено да го кажеш. Да, да го кажа искрено. Обаче, какво кажи се го, получава? как? Не мога. Не мога, да. А, ето искрено. Е, това искрено? Да. Не мога. Може и по-неискрено. Но осветлението сега там редят операторите и режисьора нека да се дръпне, операторите ме режисират. Викат сега, Ицо, застани така. Не, чакай, не. Така стоиш, че носът ти пък това нос, пък това така ми фърля сянка. Аз съм си наредил осветлението, сега той... И аз сега застани така малко. Аз застанах така. Не, виж сега така нещо. И аз сега малко си дигни. Така си много добре. И сега си вече мога да кажеш естествено. Не мога. После идва звукаря и вика, Христо, виж какво сега? Изнеси гласа, изнеси. Изнеси го, защото не ми се вижда тук микрофона, ще ми влезе в камерата, ако влезем по-навътре. Изнеси го. И така аз изнасям, внасям и после викате, гати артистите, те па нищо не играят. Тия пък български артисти, те па не се научиха да говорят, не се научиха да играят. Не мога. То не можеш, бе. Ми кажи не мога и си това. Гледахте в улицата един страшен образ, който много се смях. Аз го гледах сега по този сателитния канал, защото не съм го гледал, когато там е било излъчено. Играеше един млад актьор, наистина млад актьор, който имаше нужда от логопед. Да. И който говореше нещо от сорта за радио, не за телевизионен говорител трябваше да кандидатства. Говореше така, я как? Здравейте! Да. Искам да стана телевизионен говорител. Нещо такова беше. Точно така. Да, така говори според мен. Да, го доказвам. А ти играеш логопед. Да, аз играя логопеда. Да. И казвам добър. Актьор искам да кажа веднага, че се казва Камен Донев. Да, Камен Донев, да. И много добър актьор. Да, много добър актьор. И това нещо с логопеда, тая нужда от логопеда му възникна веднъж, като бяхме в Швейцария на едно от турне с майстора. Да, в Майстора и Маргарита. И той каза... И вам съм на конкурса по телевизията. И не приемат. Гледам те в огледалото, гледам... Не съм много... Има и по-добро. Така викат... Ти прасна или чмелетнер, нали?
И този човек има нужда от логопед. Ай, ти си сега да кажем. Много тежък случай. Кажете добър ден. Добър ден. Моля? Добър ден. Ахо, с това много трудно ще се оправим. Можете ли да ми кажете вие на мене звуци като, например, ръжмъц, кандъргръц и жибиш-джибъц. То е тест. Кажете ми това. Кажете ми. Джиби-джиби-джиби-брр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 рrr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 r
Много беше този скетч, да. Ама ти после проговори като него, да. Много се смях, наистина. Радвам се, че ти е харесал. Добре, като си бил малък, благодаря ти, много си любезен. Не, нищо. Просто го каза много страхотно. Виж какво, те артистите поне умеем да трябва да се подкрепяме просто сме приятели, да. Не ми подмествай диванчето, ако обичаш просто. Аз мислех... Разместваш ми тук структурата. Аз мислех, че това е дивана, вие сте от две части. Това са две диванчета, просто на две са просто. Игличе, тя жена ми е тук. Игличе, този диван не е голям, колкото ти мислиш, Емила. Не, гледай, двоен е. Да. Излагаме се по всички параграфи, да. Слави, гледам, че при тебе отново политици, викам, аз пък не съм сбъркал адреса, това да не е екип 4 нещо. Не бе, просто така, що? И хубаво е, гледам ги някои от тях са по-големи артисти от нас. Плачат. Да. Плачат, смеят се. Да. Обаче най-че какво? Нека по-често да идват на театър, де. Нищо лошо няма да им се случи, защото идват други хора на театър, отиват си, радват се, нищо лошо. Ей, се обърна към политици. Политици, нищо лошо няма да ви се случи, бе. Елате, бе. Елате в театъра. Ето, Слави едно време идваше на театър, нещо лошо да му се е случило. Нищо лошо да му се е случило. Да, елате. Каним ви. Освен това, може да хванете някой техника от нас. Сега, например, гледай, някои се смеят. Ха-ха-ха. Как се смеят? Ха-ха. То е грозно, бе. А как трябва да се смеят? Трябва да се смее по-обрано. Особено за мерките, които са предприемени, например. Увеличихме парното с 30%. И да махат черовно към зрителите, защото той без това вече не се трае на никъде. С 25% тока. Могат да получат някои неща, да. Особено кинеджийски похват и по-обрано така. И ще им се налага много често, защото в предизборните битки трябва да прикриваш омразата си към съответния съперник. Например? С половиността. Много добре. Съгласен съм с вас по някои пунктове. Подради ми съм. Нали? И така. Абе имаме, можем да им кажем някои неща. Няма нищо страшно. Да, като си бил малък, са ти се отдавали много имитациите. Това е едновременно забавно и рисковано занимание за дете. Не си ли спроси някъде боя? До сега още не, въпреки че ми се е случвало. Значи на тези муцуни Катето Генова беше направила един купон, който аз трябваше да бъда водещ и беше пълен пак само с политици. За една година, честване на предаването, само с политици, аз съм водещ и тя с адски леден. И аз си измислих нещо да се изказвам като недоволен гражданин, защото тогава мога, такъв недоволен зрител, защото тогава мога да си вкарам всеки идиощини. И тя с адски леден тон им каза: ма всички бяха политици, които можеш да си представиш. Да не ги изброяваме. Да, не ги изброяваме всички. И Катето Генова с много леден глас им каза: сега един недоволен зрител ще ви забавлява. И те всички окаменяха. Сега какво ще ни каже този човек? Пък и аз не бях толкова известен тогава като актьор, така непознато лице. И те наистина го приеха на сериозно. И аз в един момент, докато разчупя този лед, викам: сега как се прави това нещо? Видях Масларова и викам: госпожо Масларова, къде ходите, бе? Абе, къде ходите да ви целуна ръка? И тя вика: ама той не ме мрази. Той не ме мрази. И викам: дайте камерите да видим как ще целуна ръката на Масларова и така. Добре, за първи път си играл любовник на сцена на 17 години в Варна и си брал голям срам. Сега би ли така се срамува пак, ако играеш любовна сцена, или жена ти, която каза диванчето, ще има: Христа!
Сега пък да ме е срам вече. Не е ли? Извинявай, вече ме е срам да си кажа каква ми е възрастта, а не да ме е срам. Добре. Популярен си с комедийници при въплъщение, но изиграе драматични роли. Което се додава повече? Да разсмееш публиката или да разплачеш? Ами това е много такъв добър въпрос, особено за начин, по който аз се занимавам с професията. Аз по принцип ги усетих, че ги мога и двете неща, още с първия си дипломен, с първата си дипломна роля в Витис. Значи играеме спектакъла Суматоха на Йордан Радичков. Аз играя Араламби, крещя, викам, смехове и в един момент се спирам и казвам, аз ще кажа стихотворение. И публиката се смее. Кладенец. Публиката пак се смее. И в един момент казвам, копаем кладенец. Дълбаем коравата земя. Копаем, дълбаем кладенеца на живота. За да открием на кухото му дъно една сълза. Публиката се умълчаваше и дори усещах хора, които да хълцат даже, така да се разплакваха някакви хора. Така че аз от тук мога да кажа, че много се радвам за работата ми с Теди Москов, който съчетава двете неща, и смеха, и комедията, и с тъжните неща, които се случват. А има ли гафове? На Гафове сцена? Има много гафове. И как се замазват? Беше ми на гости Никола Анастасов, който ми разказа нещо, което вих от смях. Как е излезнал и казал, искам да се женя. И в спектакъл. И Стоянка Мутафова щяла да го бие и въобще е било много интересно. И накрая сетил, че може да лае, започнал да лае. Беше много смешно. Ти имаш ли гафове? Аз също съм го чувал това случай. Аз имам гафове и кой знае защо в сатиричния театър като че ли идват повече зрители, които точно им се възбужда така някаква реакция, да е много по-силна реакцията им, отколкото обикновено. Значи играем спектакъла Сирано де Бержерак. Не тръгна много добре спектакъла. Киро Варийски тогава играеше една от ролите. Граф Дюгиш. Аз съм Сирано. Той идва при мене и казва, той представлява властта и вика, станете наш поет. Аз викам, нека вместо мен да отговорят моите кадети. И всички хорово отговарят, я си еби майката. При което... Ма кой отговаря така? Кадетите. По сценария ли? Това е по сценария, да. Не по пиеса. Да. По спектакъл. Така сте решили. Така сме решили, да. Да. И в един момент той пак казва, станете наш, изпратил ме краля да ви кажа да станете наш. Аз викам, добре, това е много мило, но нека вместо мен да отговорят моите кадети. И те пак казват, яс... Да. Кажи го, ти вече го казах. Да, вече го казах, да. И в този момент се чува от залата тропот. Някакъв много силен тропот. И ние всички спираме. И спомням си Киро Варийски как му изтинаха очите и както се гледаме с него, абсолютно се обърнахме към публиката, всичко спря, замря, абсолютно, и се чува туп, някакво слизане. Оказва се една жена, страшно възмутена, си излиза от салона. Обаче не стига, че си излиза от салона, а ми казва на висок глас, ми ви е срам, развалихте хубавата пиеса. При което наистина абсолютно мълчание. Обаче аз веднага се сетих и казах, госпожо, нека вместо мен да отговорят моите кадети. При което не всички, на някои казаха, и като стана един кикот, като се зарадваха хората и тръгна представлението и го изкараха много хубаво. Много хубаво. Нека вместо мен отговарят, да, както е. Добре. Все надменно гледате на телевизията, според мен, актьорите. Не мислиш, че точно тя ви прави популярни? Така, имам такова усещане. Хората, които играят, актьорите, които играят в театъра, така малко гледат като телевизия като нещо комерциално, което в крайна сметка по-скоро така те унижава, отколкото да те зарежда. Да, има такова нещо, но с мен случая не е точно такъв, защото аз съм минал много през телевизията, дори снимам сега
новогодишна програма с Андрей Слабаков. Павета 2 се казва. Много простоти очакват зрителите там. От сега ги предупреждавам да си знаят. Така че, но си прав за това, че страшно телевизията прави популярен. Абсолютно. Да, има ли дивиденти от това или само... Ами, има дивиденти. Когато бях водещ на Нота Бене, нямах никакви проблеми с пътна полиция. В момента имам проблеми. Като ме спират без колан, например, наскоро ме спряха без колан по полицаи и ми казват: абе, ти не водиш ли някакво предаване? Аз им казвам: ми да, водех, но ни махнаха. А тебе от всекъде те махнаха, бе. А ти па никъде не се виждаш сега, бе. Айде, бегай, заминавай. Добре, героите в улицата са мечтатели, ентусиасти, в повечето случаи са даже изпаднали хорица, които се борят с мизерията и с пороците. Мислиш, че моделът на нашите отношения е в улицата? Отношенията в България? Ами, аз по-скоро мисля, че ние, героите от улицата, си ги вземем от улицата. Така че... не знам дали притежаваме точно уличен модел. Модела от улицата. Поне ние се стремим в работа си да не го правим. Въпреки че предаването улицата е точно това. Да се занимава с отношенията ни. Не мога да ти отговоря много точно на този въпрос. Просто имам чувство, че няма. Това е един много сложен въпрос, в който ти просто не можеш да се интегрираш и да имплантираш своята мисъл в него. Да имплантирам в него някаква стабилност. Да, стабилност. Извинете, че се намесвам. Господин Гърбов, ако може един въпрос и от нас, защото бенда много силно ни вълнува така един въпрос да ни подскажете, ако обичате. Как бихте продължили израза "Шефе, ти си голям"? Стоп! Искат да ни изчакат, не? Шефе, ти си голям... Стоп! Стоп! Вижте как контролираме нещата. Да. Я пак кажи. Я кажи пак. Шефе, ти си голям... Как е сестра ти? Я пак кажи. Шефе, да знаеш, че си голям... Колко е, че съм мил? Я пак кажи. Да знаеш, шефе, че си голям... Иска да ми каже, че съм гъс. Обаче аз ще ги спирам, защото ние трябва да държим и да контролираме положението. Да. Дай пак. Шефе, голям си... Я пак. Гъс голям си, шефе. Гледам, че ти е радостно. Това беше хубав скетч в улицата. Да. Хубав скетч беше в улицата. В тази връзка сещам те попитам и за Италия. Виж как го харесват този скетч. Лирически герой. Не, защо? Я го кажи пак. Нека да отговорят колко бе. 50% от заплатата. Надолу. Минус. Кажи, шефе, ти си голям? 60%. Шефе, ти си голям? После ще разкажа. Това за улицата става дума. За улицата, да. В тази връзка искам да питам за италианския филм "Луиджи Перели". В него играеш с Стефан Данаилов и ми е интересно как Кристиано Гарбели parliamo italiano, come stai, tutto bene, viva le tutte le grazie. Ами веднага ще ти кажа, значи като отидахме на снимки и Стефан Данилов каза: спокойно, не се притеснявайте, говорим на български. А италианците да му мислят как ще го озвучават после и ще ни напасват. Така че няма да се притеснявате, аз само това ми трябваше да чуя. Иначе си звучавам точно текста, професионално всичко казвам си, правиме 4 дубъла, сега наскоро снимах. Правиме 4 дубъла и накрая на 4-тия вече аз нещо се разсеях и си забравих текста. Но в един момент веднага се сетих за указанията на Стефан Данилов и почнах. 47 по 23 равно ли на 68? Не, аз играя адвокат, защото вие не можете да кажете, че абсолютната политическа претентрация не е сютритра. Предположите. Какво е това? Това е учебник по музика. Така ли? Ама вие не разбирате от тия неща, защото не сте учил много, няма значение, както и да е. Това е учебникът по музика за... Хубаво ли се вижда така? Да. За 9-ти клас, одобрен от Министерството на образованието. Прехвърлям страничките, ето тук. Шери, извинявай, да стана само. Да. Моцарт, Бетовен, Бах, Рихард Штраус, Брамс и какво на историческата страничка. Момент, че тук историята трябва... така, на историческата страничка номер 96. Забелязвате ли? Вижте, има снимчица. В
средата на която съм композиран аз, нали, Георги Милчев, т.е. това съм аз, в центъра. Така, кадър за авторитет. И около мен моите верни съратници и сподвижници, Ценя и Евгений Димитров, няма как, покрай мен и те се набутаха зорлемо историята, но аз съм Ларш. Ще прочита текстчето. Ку-ку бенд има емблематично значение в българската популярна музика от края на 20 век. Така, има и въпросче към младите сбокарчета. Въпросчето е следното. Може ли да се каже, че Ку-ку бенд възражда нещо в тази музика? Веднага отговарям като за шестица. Може! Кое е най-хубавото на тази снимка и на този текст? Господин Трифонов, най-хубавото е, че вас ви няма. Защото историята отсява семето от плявата. Край на урока. Също искам да дам своя принос за исторически анализ на неговата личност, защото Георги, ти имаш историческо значение в определени области на музиката. Нещо повече, ти си пръта в колелото на музикалната история. Така си я спрял, че няма тръгване в близките 20 години. Уважаеми зрители, вие господин Милчев, нека видим един продукт на болнавото и твърде хремово творческо въображение на човека от учебника Георги Милчев Годжи. Моля, видео. И како роснане оди по моста, моста се клапи, ще паднеш по коста. И како роснане оди по моста, моста се клапи, ще паднеш по коста. Моста се клапи, ще паднеш по коста. Моста се клапи, ще паднеш по коста. Това е неоромантизъм. Тико! Това не е неоромантизъм! Това е неопростотизъм! Не е вярно. Неопростотизъм е това! Аз, уважаеми зрители, нямам логично обяснение на това нещо. Текстът също е на лицето Милчев. Няма такова Ке нещо. паднеш, да, няма. Така народен пише. е. Не е народен. Твой е. Твой е. За визуалната култура също нямам думи. В центъра на видеоизображението забелязах едно странно същество, незнайно защо увързано с въже и някакво друго същество, предполагам от женски пол, който самоцелно му дъвчеше ухото. На кой? Твоето го дъвчеше. Бре. Така е, да. Няма бре. Като психолог мога да кажа, че е на лице една типична проява на сексуален комплекс за малоценност и маломерност, съчетан с типична нещета на кръгозора, водеща до атрофиране на мисловните функции. Край на урока! Ау! На финал на днешния безкрайно съдържателен обзор на деня ще ви запозная с последните новини от информационния поток. Той върви, тече потока, ние просто го хващаме и го тук в студиото, важно да се отдавим. Първата новина е свързана отново с проблемите на сигурността. Показвам, извинете само да сложа покълвачката, че от този неопростотизъм просто се обърках. Ето, виждате, заплашиха нова телевизия с бомба. Цитирам, заплахата била отправена от анонимен мъжки глас. Пристигнали на мястото на събитието началник на антитерористичния отряд, прослушал записа на заплахата и казал: то Гарелов съвсем се оля! След дълги проучвания на учени от ветеринарния институт в Стара Загора откриха каква е разликата между съпругата и любовницата. Разликата е около 45 кг.